Анатомичните стелки за обувки BioRelax са проектирани да възстановяват слабостта, която има човешкото тяло, поради това, че ходи на два крака. Натоварването на тялото се поема от ходилото. От структурата и стабилността му се определя изгледа, здравината и функционалността на тялото. Ходенето е процес, който ние заучаваме като деца и след това извършваме автоматично. Ако този процес е неправилен, с годините ние натрупваме дисбаланс, нарушение на краката и походката. Често изменения като артрози, дископатии, изкълчване на глезните, изкривяване на пръстите се дължат на нарушение в структурата на ходилото. Стелките BioRelax имат за цел да компенсират нарушенията и слабостите на ходилата. С тях ходенето става комфортно и безболезнено. Не е необходимо да си купувате специални ортопедични обувки. Стелките BioRelax се поставят на всякакви обувки, като компенсират неправилните основи на стъпалото. Your love, as long as I have your love. Your candle burn, you wait for my return. I feel your shadow in the night. The question still remains, oh love, it's still the same. Oh, I'll get by, don't you know I'll be alright.